Работа с етикиращи везни в програма Янак. В магазините за хранителни стоки, както и в производствените предприятия, където се пакетират едни и същи хранителни продукти с различен грамаж, се използват сложни баркодове с включено тегло. За целта се работи с етикиращи везни, чрез които се измерва опакованата стока и се печати етикет, в чийто баркод се съдържа теглото на стоката. Трябва предварително да се настроят везните. В лявата част на екрана се виждат отделни групи от везни. Наричат се групи, защото всяка от тях може да се свържат неограничен брой везни, които работят с един и същи префикс на баркода. Има два варианта за работа с везните. Първия вариант – във всички везни се записват едни и същи стоки. Този вариант е по-често използван. При него, независимо колко везни има в обекта, те всички са взаимно заменими и съдържат едни и същи стоки. Този вариант е по-удобен, защото операторът работи само с една везна. Т.е. при натискане на бутон "Запиши във везната" се записват едновременно стоките във всички везни. За целта в групата се инсталират индивидуално всички везни и се настройват да работят с един и същи префикс. Втори вариант. В една група везни се записват едни стоки, а в друга група – други. При този вариант в модула се виждат няколко везни, както е показано в нашия случай. При това положение за всяка група везни се правят отделни настройки и всяка група работи с различен префикс на баркода. В нашия случай групата везни Elecom работи с префикс 24. Докато групата везни Mettler Toledo е с префикс 21. В групата везни Elecom има настроени две везни. А в групата везни Mettler Toledo има само една. Този вариант се използва, ако не желаете стоките, налични в едната група везни, да се виждат и в другата група везни. Това обаче не е задължително, защото може да добавите част от стоките и към двете групи, просто ще се генерират два сложни баркода във всяка от стоките. Един с префикс 24 и един с префикс 21, както е в нашия случай е показано с стоката сирене. Когато се създават стоки през модул везни, не е необходимо да се правят специални предварителни настройки на стоката, защото програмата я създава спрямо съответната везна. Достатъчно е да се настрои везната, с която ще работи модула. Тук се виждат всички стоки, настроени за работа със съответната везна. Те са подредени по код за везна и групите на стоките не играят съществена роля. При създаване на стока, освен сложния баркод с включено тегло, се създава и кратък код за везна. Кодът за везна е този, който се въвежда на везната, за да се разпечати етикет. Всяка стока може да има само един код за везна. Той е един и същ, дори когато стоката участва в различни групи и модели везни, както е в нашия случай с стоката сирене. По подразбиране, създадените стоки са с настройка "количеството е меримо", което е необходимо, за да може програмата да продава грамаж. При нужда да се продават бройкови стоки през везната, се активира тази настройка в режим "количеството е броимо". Така програмата ще продава бройки вместо грамаж. Ако стоката вече е налична в базата, но не е настроена да работи с везна, тя няма да се вижда в този екран. За да добавите стара стока за работа с везна, натиснете бутон "Търсене на стока" и чрез двойно кликване на стоката ще я добавите във везната. В този момент програмата ще генерира нов код за везна, както и сложен баркод с включено тегло. Ако желаете да активирате цяла група или повече от една стока, натиснете бутон "Стоки". Селектирайте онези, които са ви необходими. И чрез десен бутон на мишката натиснете "Активиране на стоката". Една част от везните поддържат етикети, в които може да се печати партида и срок на годност. За да се печатат тези параметри, те трябва да се добавят в шаблона на етикета.
Новия шаблон трябва да се запише във везната. Партидата и срокът на годност ще се следят от складовата програма. За да се променят и във везната, трябва да се изпращат към нея при всяка промяна. След като сте създали стоките, е необходимо да ги запишете в самата везна. Натиснете бутон "Запиши във везна" и ще се активира едновременно записване по всички везни. Ако към една или няколко везни няма връзка, ще се покаже икона за грешка и прозорецът с индикатор за запис няма да се затвори, за да може операторът да види, че има проблем с записването на данните във везните. За да редактирате параметри на стоката директно в таблицата, включете редактиране в таблицата. При това положение промените се записват автоматично, без да е необходимо потвърждаване на записа. Може да редактирате всички останали параметри на стоката, като отворите нейния картон чрез клавиш F2 или натискане на бутон "Картон на стоката".